Увеличават ли се пътно-транспортните произшествия на територията на област Враца? От изнесена статистика на сектор Пътна полиция, виждаме, че за миналата година пътно-транспортните произшествия с щети са 491. Ранените са 256, а убитите са 4. За тази година пътно-транспортните произшествия с щети са 529. 304 са ранените, 15 са убитите. От началото на тази година 216 са възникналите пътно-транспортни произшествия заради движение с несъобразена скорост. При 16 от тях са пострадали 17 пешеходци. В следващата статистика виждаме, че регистрираните нарушения за превишена скорост са 29 400. 277 са водачите употребили алкохол, а 45 са водачите употребили наркотици. Четвъртък и петък се запазват дните от седмицата, в които се регистрират най-много инциденти. Какви са следващите специализирани полицейски операции на сектор Пътна полиция и какви са отчетените резултати до момента, вижте в репортажа. След извършена статистика, Главна дирекция Национална полиция е установено, че голяма част от възникналите пътно-транспортни произшествия настъпват в часовете между 18 часа и 23 часа. В тази връзка е предвидена специализирана полицейска операция, която ще продължи до края на месец май 2020 година. Това е времето на сумрак, слаба видимост, преди да се включи уличното осветление, като основната причина е несъобразената скорост. В тази връзка е разпоредено изкарването на пътя на всички налични изправни технически средства за контрол на скоростта. Това, което ще предприемем, е усилено ще използваме тези технически средства и през тъмната част на денонощието. През изминалия месец ноември бяха проведени 28 специализирани полицейски операции по акция Зима. От около 900 проверени пътно-превозни средства са санкционирани близо 360 водачи. По-характерни от тях, например, спрямо велосипедисти. Има 11 глоби, водачи на ППС с животинска тяга 2, спрямо пешеходци 16. В началото на декември приключи и акция Скорост. Още брой установени нарушения за превишена скорост са 792, от които в населените места са 272, а извън населените 520. Тази сутрин приключи и специализираната полицейска операция по линия на ТИСПОЛ за неправилно паркиране на места, предназначени за хора с трайни увреждания, като броят на установените нарушения е 26 за територията на област Враца.